Freestyle in the house, feel. Аз съм този, който гони губе се, защото побърквам се. Тук на сцената, като Рой Джонс на арената. Казвам ти, аз не си търся продуцент, защото ингредиента в тази музика е такава. Аз не излизам да пея за шибаната слава. Излизам просто за да бъда себе си. Няма никакво шибано значение с тези берези, защото просто правя музика, която я правя, съм слаб. Това, което правя, всеки ден е рап. Тази музика, която влиза в вените, по някаква там батка влизат и проблемите. Защото зарибяваме с този звук и настроението на мене ми е просто чук. Подавам топката на моя колега. Хайде, давай, зариби ги на тази колона Вега. Какво ста? За какво говорим? Добре дошли на сцената, време е малко да помърморим. С прически, лески, приличате много песни. А с текстове дали си пишем, дали ги правим лесни. Чуваш ли, надъкваш ли се, какво ми правиш фри? Говориш ми в рими, сякаш можеш да поспри. Хванал си, събрал си хората, гледаш тълпата. Мене боли ме в главата, колкото я боли устата. Знаеш ли през къде, какво минава? Знаеш ли какво правя? Знаеш ли какво ме забавлява? Фанал съм да майк, точно както се движи. Рими прави момчето, ни му писва само ги нижи. Защото всеки иска да те пострижи. Не се интересува от това дали си маничък, изличък. Иска да бъде излишен, не да бъде типичен. Аз съм като теб, обаче себе си не обичам. Какво ме гледат след като го правя? Това е фристайл, трябва да се забавлява. А не, просто да трябва да ми казваш да спреш. Не, това не е стил, в който ще се предадеш. Хванеш ли го от тук, не трябва да го изпускаш. Аз съм като птица напред, вървя, а ти препускаш. Правим си това, което ни кара да живеем. Никсън, покажи им, можем ли да пеем? Понякога се чудим да се смеем или да живеем. Батка, в този момент трябва да поутеем, защото в тази история не знам кой съм аз. То съм известно тук да разбирам в този час. Избухвам, политам, горе към небесата. Готов съм да се преборя даже и със сатаната, защото правата, с които разбирам тук на сцената, са тези, които просто даваха ми ги брат балад. Правя всеки, който излиза на фри, батъл фри. Ние тук сме двама MC, прототипи двама. Тук седим на сцената. Хайде, давай ви, зариби ги на арената. Трябва ли да спрем? Не трябва да се предадем. А когато трябва да го направим, ще можем ли да спрем? Няма начин да дадем на хората да ни го вземат. Моето его, кажи ми те защо не снемат. Опитвате да гледате сериозно, много грозно. От мене поддържание, кажи ми по-пампосно. Имаш ли, че трябва просто да ми се надуваш? Не ме интерва лайфът и не дей да го накуваш. Да влизаш вътре в него, вътре сам ще го редя. Ще правя това, което искам, няма да лягам да спра. Щото не ми се ляга, разбира, пия кафета. На ден си пуша, опа не пуша по 300 масета. Обърква ми се, кажи, побърква ми се. Това говори добре, кажи къде си, момче, че свърши всичко вече. Кога ще спреш, човече, не ми пука. Ако трябва те да премина глечер. Те са на това, което слагат ти перука. На мен не знаеш как ми се казва тайно внука. И за това, че живея в държава за всички, предпочитам да го правя и да не изкарвам парички. Това беше от нас. Йоу! Фиго, мано! Прототайп MCs!